Kako bi on me lesta vrat? Pred mene. Bych jeden skład. Как за список? Къщата, братле, в туалетната там, горната там туалет. И стои, чака, аз седя отгоре, го гледам му танцован, брат. И той нещо. Седи се още на едно място, да мърля. Му бих две кофи с топ сплет. Как ще му видиш?
На курва се показа там. Ора,